Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно със здраве. Най-обичаното цвете в малката градина е мускатото. Мускатото, пеларгониум, е многогодишно непретенциозно растение и не се нуждае от специални условия за отглеждане. Неговите разновидности са обединени в няколко основни групи. Класически муската, кралски, наречени още алба, съкъщчета, висящи, и ароматни индрише. Мускатото издържа на суша, тъй като има способност да задържа вода. При отглеждане на мускатото трябва да следваме принципа, че по-добре е да оставим цветето в суша, отколкото да прекалим с поливането, защото от много вода се увреждат корените му. През зимата мускатото се прибира в хладно помещение с умерена влажност и с достъп на свеж въздух. В активния период, който започва от пролетта и свършва есента, мускатото се подхранва не по-малко от 2 пъти месечно. Най-удачно е да използваме течни подобрители, които задължително се смесват в лека влажна почва. Мускатото се присажда в ранна пролет. Младите растения трябва да се присаждат един път на 1-2 години. Най-благоприятно време за размножаване чрез резници е март до април и юли до август. Мускатата страдат и се нападат от белокрилки и листни въшки. Може да се избавим от тях с препарати, съдържащи перметрин, или сапунен разтвор, или извлек от коприва. Черен крак, който поразява основата на стъблото. Причина за появата е пренасищане на почвата с вода и заразената почва. Дезинфекцираме с бледо-розов разтвор на калиев перманганат при засаждане на мускатото. Сива плесен при заразяване с гъбички. Отстраняваме заразените листа и обработваме с колоидна сяра или отвара от хвощ, която приготвяме последния начин. 500 грама свеж или 150 грама изсушен полски хвощ се накисва в 4 литра вода за около 24 часа. След това се вари половин час. След изстиване се прецежда и се разрежда в съотношение 1:5. С така приготвената отвара се напръскват листата и се полива растението. През пролетта, за буен растеж и цъфтеж, е важно мускатото да се подрязва. Ако не направим подрязване, броя на цветовете значително ще намалее, стеблата ще прорастат и ще се оголят. Специфичното при мускатото е, че това растение без намеса рядко дава странични стъбла. На всеки възел има спяща пъпка. Пролетно формиращата резидба на мускатото стимулира тези пъпки да се събудят и не само да образуват ново стъбло, а и цветни пъпки. Премахваме редовно прицъфтелите цветове, за да освободим място за нови. Резидбата се извършва с дезинфекциран инструмент, който да е остър, за да прави гладък разрез. Използва се обикновено 90% спирт. Разрезът се извършва над листния възел, от външната страна на растението. Така новите стъбла няма да си пречат един друг. Когато се подрязва мускатото на пролет, се използва канела на прах за поръсване на мястото на разреза, която е естествен антисептик. Може да се използва и дървесна пепел, с която да се напудри разрезът. След резидба е добре да се натурят мускатата с азот, което ще доведе до по-бързо израстване на нови стебла и листа. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!